смела програма предложихте в този концерт. Разходихте ни из цялата история на мюзикъла, като почнем от мелодии в мюзикалите. Чикаго чухме, Кабаре, Лайза. Да, Чикаго аз не го пях. Чикаго беше, разбира се, увертюрата, но като почнем от Кабаре. Но ако се върнем много назад, трябва да се върнем към Гершуин. И оттам историята на мюзикъла ти е толкова богата. Това беше една много малка част от нещата, които всъщност и аз познавам като мюзикъл и които може би трябвало да бъдат в една редица от 10 концерта поне, за да можем да обхванем поне така една основна част от историята. Но да, Кабаре, Молан Руж, Клетниците, много силни мюзикали, това са така от по-модерните. Клетниците и Молан Руж са по-модерни мюзикали, 90-те години, 2000-те години, но разбира се, Коса и най-модерните мюзикали, тези, които всъщност историята базира върху музиката на популярни групи, като We Will Rock You на Queen музиката или Mama Mia с музиката на Абба. Като казахте Queen, избрахте си някои песни, които са изпълнявани от мъже. We Will Rock You на Queen, още едно парче Somebody's чухме. Love. В мюзикъл се, в мюзикъл се изпълнява от Скарамуш, от женската водеща роля. И всъщност всичко, което изпълнихме, бяха песни от мюзикали, с едно-две малки изключения. Синева на Васил Найден, също песен, която се пее от мъж. Също е всъщност песен, която беше в мюзикъла Площад Синева, написан от един български доктор. И аз още преди, мисля, че беше 6 или 7 години, имах честа да я запиша под тази и форма, заедно с Диана Експрес, за да стане част от мюзикъла. И някак си така се включи и тази песен в програмата. Защо избрахте да бъдете на сцената в пълния състав на оркестъра симфоничния в Шумен, а не да речем с балет? Ами защото програмата всъщност е без балет. От самото начало в програмата няма балет, а това означава, че оркестъра трябва да влезе отдолу, за да има място за балета. И всъщност се омаловажава работата на оркестъра по този начин или на това, което аз искам да представя, защото това, което аз целях, е една симбиоза между мен и музиканти. И не само един човек да предаде цялата енергия, а 40 души да хвърлят постоянно енергия на публиката. И това беше за мен на третия път, в който всъщност тази програма я правихме с различен оркестър или филхармония, защото цялото турне беше с Плевенската филхармония и направихме много спонтанно участие в Бургас с тяхната. Но тук Шумен от много време беше, още от лятото всъщност бяхме говорили, но аз не можех да си представя да работя с друга филхармония, освен с Плевенската. Станислав Ушев спомен. Че да. Е личен приятел на семейството. Да, да, и личен приятел, и наистина ме познава мен от малко дете. И не знам, това за мен е достатъчно да повярвам, че сърцата на състава са на правилното място, защото това не е проект, който просто ако шефът ти го наложи, ти трябва да го изсвириш, или го чувстваш, или трудно се получава според мен, особено за класици. Много е динамичен, аранжиментите са много динамични, комплексни са. Като че ли отвърна с артистизъм и освобождаване на сцената, оркестър? О, да. Изглеждаше по-усмихнат, отколкото когато свири класическо. Така ли? Ами не знам, аз не съм ги виждала, но за мен беше много важно постоянно да се обръщам и да ги гледам в очите. На мен това ми харесва, защото имаме обратна връзка по този начин. И дори те да си имат своя диригент, аз винаги се чувствам така основният водач. И винаги ми е много важно те да ми вярват на мен, защото ако те ми вярват, това е като в една голяма фирма. Ако вярваш на шефа, като екип ще направиш и ще постигнеш много. Понеже малко български изпълнители имат вашия опит и успех с европейската сцена, няма как да не ви попитам и доколко близки или пък различни са българската и немската музикална сцена. Много различни. Значи, ако говорим за немската музикална сцена, защото с нея съм запозната най-добре, разбира се и с австрийската и швейцарската, но тук говорим за мюзикъл. Сега Германия е третата държава в света с най-висока мюзикъл култура. Така че ако започнем от там, нали, в България още много трябва да поработим ние, артистите и изпълнителите, за да покажем цялата тази разцветка, всички тези багри на мюзикалите на публиката, за да и дадем и на нея шанс тя да се влюби. Защото мюзикъл е едно специално изкуство и или го правиш много добре, или може би трябва да го оставиш, защото иначе става смешно. Къде посрещате Коледа и какво бихте си пожелали за тази Коледа? Коледа ще посрещна в Плевен, разбира се, с моето семейство и ще бъде само за няколко часа, защото на 25-ти заедно с Ава и с Гого сме поканени всъщност да бъдем едни от изпълнителите за българската Коледа. Нещо, което аз дори въобще и не го мислих, че може някой да ме покани, защото в България все още не се виждам като български изпълнител, тъй като не правят така наречената собствена музика. До момента не съм и виждала смисъл, защото за мен музиката не може да бъде определяща от това да имаш собствена песен или не. Тя е чувство, тя е емоция.
емоция. И ти или го предаваш, или не го предаваш. Разбира се, трябва да го правиш с музика, която ти отива най-малкото, или на която хората ти вярват, когато си на сцената изпълняваш. И това беше причината аз да се захвана и с този проект, защото аз си вярвам, аз съм един много критичен човек. Много критична съм към себе си, към това, което правя, към това, което другите правят заедно с мен, защото целта да удовлетвориш публиката, моите цели винаги са много по-високи, може би, от тези на публиката, от очакванията. Затова успяхме с тази програма да запознаем много-много хиляди души. Мисля, че станаха над 8 хиляди, което ме прави много щастлива, защото според мен оправдахме очакванията. А това е най-хубавото за един музикант, когато оправдаеш очакванията на твоята публика.